Дълбока схема на дългогодишния екологичен рекет в България беше разкрита от репортерите в Нова телевизия след разследването, показващо как фиктивни екоорганизации рекетират бизнесмен. Последва, знаете, реакция от легитимни граждански сдружения и коалиции. Те приветстваха журналистическото разследване, разкривайки още подобни практики, уронващи авторитета на екоорганизациите в България. Но как да познаем кои граждански организации работят в полза на обществото и кои не? Отговорът, както и коментар по случая, чуйте в интервюто на Нетко Недев с Елена Тилова от Сдружение Зелени Балкани. Нашата реакция беше естествено за пореден път да осъдим подобна практика, да алармираме обществеността, че през последните години се наблюдава такъв процес, в който паралелно с развитието на гражданския сектор, на неправителствените организации, се създава и такъв сенчест сектор, в който бизнесмени или различни хора, които имат някакви корисни цели, използват регистрацията на такива граждански в кавички организации, за да постигат някакви свои цели, какъвто е и представения в репортажа на Нова случай. Как обаче да разграничаваме такива организации? Моя съвет в такива случаи е по делата им ще ги познаете, както е написано в Библията. Много е важно гражданите да бъдат активни, добре информирани, да следят гражданския сектор, дейността на неправителствените организации. Когато те са добре информирани за известните авторитетни неправителствени организации, какво точно правят, как работят, и изведнъж се появяват организации, които примерно пропагандират, които се наричат но пропагандират, да речем, тези, които не са природозащитни. Това веднага е индикатор, че това не са реални природозащитни организации. Също когато една организация няма реална дейност, няма публични отчети, а в същото време разпространява информация, води съдебни дела, тези дела след това се оттеглят по незнайно какви причини, това са едни сериозни индикации, че в тези организации има нещо нередно. Друг важен въпрос е откъде екоорганизациите биват финансирани. Всички неправителствени организации се финансират на конкурсни начала, чрез проекти пред различни донори, било то държавни институции или международни организации, където се конкурират чрез своите идеи и колкото по-добра е идеята им и повече принос носи в полза на обществото и на природата, толкова по-високо оценена от донорите. Много важно е хората да направят разликата между стопанските субекти и неправителствените организации. Защото каквито и суми да усвояват неправителствените организации, те не генерират печалба и това не е стопански сектор. Тези средства се изразходват до стотинка в обществена полза, подлежат на строгия контрол на донорите и ти на практика нямаш възможност да изхарчиш средства за каквото и да било друго, освен за това, за което донора конкретно ти ги е дал. А до сега не ви ли е била известна тази практика да се използва точно този механизъм за оценка на въздействието върху околната среда, за да се спират различни проекти с корисни цели? Обаче говорим тук с цел шантаж, екорекет, както беше споменато и в журналистическото разследване. Много е важно да кажа. Тази практика е всъщност законовия механизъм, който българското законодателство предвижда за гражданско участие и за граждански контрол върху работата на институциите. Да се обжалват екологичните оценки е възможност, ако има даден корумпиран служител в институция, който прецени, че няма нужда от екологична оценка, този механизъм дава възможност на гражданите да осъществят контрол върху дейността му, по съдебен път да обжалват това решение и съответно да докажат правотата си. Но тук става дума за нещо различно. Става дума за използване на този законов механизъм изцяло в лични цели. Това е съпроводено, както става ясно, с изнудване на бизнесмените. Когато ние водим такива дела, примерно в Зелени Балкани имаме правило, че дори не влизаме в контакт с тези хора, защото винаги има опасност после да бъдем обвинени по някакъв начин или да ни бъдат предложени подкупи или други подобни неща. Затова ние по никакъв начин дори не влизаме в контакт с хората. Допускате ли обаче, че могат да бъдат направени сега пък промени в закона за механизма, който гарантира до момента гражданското участие при вземането на решения за околната среда? Говорим за ОВОС оценките. Същевременно самият механизъм и използването му да бъдат усложнени, за да не бъдат допускани подобни фиктивни организации, които да злоупотребяват с него. Надяваме се да не бъде усложнено, защото това тотално би обезкръвило гражданите, които и без това не могат да се справят, тъй като често става дума за инициативни групи, примерно граждани от дадено село, които не са
съгласни с изграждането на кариера. Обикновено те имат нужда от експертна подкрепа за да оформят своите жалби и всяко едно утежняване на тази процедура би лишило гражданите от тази възможност да прилагат своите права. Това в случая не е необходимо. Необходимо е да се идентифицират просто организации като тези, които злоупотребяват с процедурата и за целта наистина е необходимо да се водят такива дела. Призовавам просто инвеститорите, които по някакъв начин са пострадали, да сезират отговорните институции, тъй като те ни най-малко не биха имали интерес да бъдат изнудвани, както и за в бъдеще да затвърждават такава практика. Селена Тилова от Сдружение Зелени Балкани за екорекетите и истинските екологични организации разговаря Нетко Недев. 88,3 Радио Стара Загора.